която възцари на терена. Дълга топка към Бербатов. Не се пребори отново Ингъл. Сега и Пажин сгреши. Бербатов остава сам и просто се засвети. Това беше груба грешка на Бербатов. Останал сам срещу Димитър Иванков. Димитър Бербатов можеше да донесе победата на своя тим в 90-та минута на този матч. Просто изглежда Бербатов не събра смелост. Не повярва, че е останал в такава позиция и сгреши. Атаката на ЦСКА преди малко отново показа, че бранителите на Левски не са на нивото, което се очакваше от тях. Още веднъж на повторението. Смешна грешка на Предраг Пажин, който след това успя да притесни младия Бербатов и благодарение на това девятката на ЦСКА сбърка. Ангелов, центриране в полето. Бербатов сега дали ще овладее, намесва се там Топозаков. Две опасности отново пред вратата на Левски в заключителните минути. 3-минутно продължение отсъжда арбитъра Атанас Узунов. Още 180 секунди на безмилостна битка на терена. Телкийски тръгва в дясно за Левски, пресрещат и фаулиран от Чолмаков. Ето ги поредните претенции сега за жълт картон, който автоматично щеше да извади Чолмаков извън игра. Атанас Узунов предпочита да отсъди само пряк свободен удар. Виждате в момента ситуацията от преди секунди. Телкийски ще центрира целият отбор на Левски, както и този на ЦСКА е в наказателното поле. Удар с глава и 1-0 за Левски. 1-0 с гол на Георги Иванов. Георги Иванов в 91-та минута бележи изключително важен гол за своя отбор. Левски ЦСКА 1-0 след това центриране на Телкийски и Георги Иванов, който отново се превръща в кошмара за ЦСКА. Георги Иванов с отскок успя да се освободи от своите пазачи, да стреля с глава и да отбележи гол във вратата на немодруг. 91 минута, 1-0 за Левски. Изключителен и много важен гол. Димитър Димитров, треньора на Левски, който не знае откъде се появи, точно до пейката, там където всъщност няма право да бъде. Няма как да изрази радостта си. Виждате в момента на повторение нарушението на Чолмаков, извършено абсолютно безмислено на това място, преди да дойде прекия свободен удар. Щастливия Георги Иванов. Как няма да е щастлив Георги Иванов, когато той се превръща в футболиста с синя фланелка, отбелязал най-много голове в вратата на ЦСКА. Двама георгиевци се превръщат в легенди за сините. Георги Аспарухов и Георги Иванов. Много безсмислен фаул сега на Станислав Ангелов. Има обаче нещо, което Атанас Узунов иска сега да уточни. И той вика Бисер Иванов при себе си. Жълт картон получава Бисер Иванов. Еуфория тук на стадион Георги Аспарухов от страна на агитката на домакините. Ето този гол беше според мен сензационен. Това ли ще бъде гола, който ще реши първенството? Центрирането на Телкийски и удара с глава на Георги Иванов. Най-после изпуснат от Иво Тренчев. Единствената грешка в отбраната на ЦСКА за 91-92 минути игра. Безупречно подредени бранители в червено видяхме в този матч. Те обаче сгрешиха в самия край. Това е последният сигнал на Атанас Узунов. Левски победи ЦСКА с 1-0 в дербито на 26-тия кръг на А-футболна група и излезе с преднина от 5 точки пред червените, 4 кръга преди края. Изключително нервен матч, изключително голямо напрежение, много борба, малко футбол, разбира се, както можехме да очакваме.